Таир патрона пак му върви. Гърми на Таир патрона пак му върви. Германия, той е човекът, Канадик е тук, права Таир. Те сеят съвре душманем ударе. Таир патрона, най-големият си в Германия от пещера. Таир патрона сам постигнал всичко. За жена си Зюнбю има пари, къща и най-красивите деца. Нечат мачо и устно, венена шурен душман. Наше верава Таир да бе. Сто патрона си машина. Да си легендата на Германия. Сто е Зюнбю. Кобаре гумо, како ба